Площадката за едри битови отпадъци най-сетне ще заработи. Това съобщи заместник кметът инженер Пенчо Керванов. Припомняме, че изграждането на площадката за безвъзмездно предаване на отпадъци от домакинствата започна на 11 юли 2016 година. Възложител на строежа е общината, изпълнител Пътно строителство, като инвестицията е около 605 000 лева. Средствата са от отчисленията, които общината внася по закона за управление на отпадъците в регионалната инспекция по околната среда и водите. До края на юли месец ще заработи площадка за битови отпадъци от домакинствата. Тази площадка се намира в края на улица Христо Ботев, т.е. на старото обръщало на тролейите. Там ще могат гражданите свободно, безплатно да си изхвърлят строителните отпадъци от ремонта от техните жилищи. Така предвижда се също и мебели. Ще направим една много добра информационна кампания по кое време, кога могат, как да бъде правен това нещо, и казвам, че това е абсолютно безплатно. Единствено транспортирането е за сметка на гражданите. На площадката ще има различни съоръжения за разделно събиране на отпадъци от домакинствата, включително ненужни мебели, електрическа и електронна техника и за първичната им преработка.